Искам да имам парфюм. Парфюм, с който когато си напръскам и мина през Севастополо, хората да знаят, че съм била аз. И като вляза в автобуса, да не усещам този до мене, който не е чувал за сапун. Искам да е толкова як, че когато си напръскам дрехите, да не искам да ги пера. Толкова много ли искам? Ето ви и чантата, с която искахте да ми направя аутфит. Доволни ли сте? Тия кекавите ръце. Дубай? Спасибо, Веря. Варна. Има ли някой? Не. Добре, добре. За малко. Така. Какво имаме тук? Майко, ще се пръсна от кеф. Майко, точно моя ма. И сега ще да те взима. Откъде се че първам, ще да го намисля? Сигурна ли си, че няма никой? Да. Бамбито е било тук.